Слагаш си ръцете на вратата, усещаш моите зад теб. Горчи ли много самотата, поредна нощ, коя да си сама, ти е подред. Прокарваш пръстите си по косата, мръсни думи говориш си сама. Имитираш мене в занаята, но все усещаш тази груба празнота. Поредна нощ, коя бельото си подбираш, все едно подбираш го за мен. Стига де, не се прави, че не разбираш и че в твоята война аз съм победен. Прокарваш пръсти по бедрата, представяш си, че току-що съм влязал и нека да позная. Същото си казваш от устата, което аз бих ти казал.